Easy go. И какво става, готин пичове? Аз съм Златин Бай Геймър и реш в моя канал. Хора, днешния клип ще е на Brawl Stars. И да, ще се креатна Friendly Game. И да, ще тествам почти всички Star Power на любимите ми бролери. Няма да играя просто соло или Brawl Ball, защото вече има такива клипове, не е много интересно. Ще пробваме Star Power на тези, които нямам. И да, аз имам на 4, сега очаквам 5 и в момента един от любимите Star Power ми е на Рико, който сега го дигам 7 Power ми е, дигам го за 8 и да, няма да играя с тях, ще видим. Също така, хора, може да ми влезете в бандата за Багарми, вече сме 50 човека точно и сме вече топ 130 България. В цяла България 130 място от 50 човека е доста добре, другите кланове са по 80-90 човека и са толкова колкото нас. Но скоро очаквайте купите да станат на 2400, така че давайте, фармете. И да, креатваме си една стая. Ще играя с кой да играя, хора? Да, втория след сега като ми се падне Брок, дигам Рико и след Рико един от най-любимите ми Star Power е на Дарил. Супер силният му е, така че сега ще играем с него. Няма да каним нарочно приятели, защото така ще е по-интересно с ботове, според мен. Защото те повече са тимват и мен гонят, така че според мен ще е по-забавно. Бот 8. Добре, мерси тук за колбата. Мерси за кила. Или тя ще ме килне. Хора, вижте просто какво прави. Тя не знае какво прави. Мале хора, вие не дейте, че верно ще ми убие. Също така му видяхте Star Power, брутален е, хора. Просто търкувате се и ви дава щит, който никой не може да ви направи нищо, така че безплатна кола. Тук Dynamite с 3, който не може да ме оцеля. Само вижте го, аутото какво прави, хора. Какво? Хора, ако бяхте видяли какво стана. Просто този Брок, всички ракети, не знам, голям радар, ама как оттам? Мале хора, това беше нереално просто. Да, както да е. Сега ще играя в Star Power на Пайпър. Никога не съм го играл, всъщност, трябва да бъда честен. Никога не съм играл и тук не съм го играл при ботовете. Просто не съм го играл и да видим сега как ще е. Значи, знам, че трябва да влеза в храст и бие повече демидж. Вярно ли е това? Мале хора, от оранжеви, като станете в храст, ви стават някакви жълти, брат. Много ме кефи. Хубав е Star Power, да, въобще не е лош. Тук ще влезна ето така нарочно, за да бия повече демидж. Добре, за сега 3 имаме. Ако влезем в храст, ще правим по 3000 демидж, предполагам. Не съм играл, не знам, хора. Мале хора, това как е мина. Мале просто хора, какви късметли има. Добре, хора, това беше нереално. Видяхте ли? Просто Брока не ме вижда и стреля и ме оцелва. Просто хора, това беше нереално. Просто не знам тази Brawl Stars колко вече. Добре, Брокси, ще ме убиеш. Пак си по-силен. Ето го пак, хора. Хора, какво става просто? Въобще не ми върви и с Пайпър, където е слаба, според мен. Или не мога да играя. Добре. Това мисля да е третата, която ще дигам за Star Power. Пени доста и силен Star Power. На ботовете съм играл и бях на второ място с нея.
защото имаше код с 10 и след като ми уби торпедото и бомбите, които фърчат от Star Power, го уби. Което беше супер якото според мен. Но второ място бях и бомбите ме скефиха как се разпръснаха и го убиха. Така че да, много е полезен Star Power. Някой път. Тук да рискувам. Мале хора на едно кръв. Сега ако пак умра, просто ще е нереално. В смисъл. Брока тук ми ги точи, мерси. Добре, нещо тук малко ще се покампим. За да може ето така. Мале хора, тук си признавам, че без да чекнах аутото. Принципно мразя аутото. Почти никога не игра. Само някакъв път, като съм преценен или съм шоудаун с някой. Само тогава се притеснявам и трябва да ви побера за това, че съм някой път аутото. Брока тук е безполезен пауър на вятъра. Брока си умира със сигурност. Една ракета пусна браво на него. Така, пауърчето ще го пускаме ето тук. Не, трябваше тук да си го пусна. Дали ще убие някой? Май хора, доста демидж прави това оръдие. Май хора, аз кога станах с 7? По 2800 хора. Мале, как не го видях? Нарочно сега ще си пусна пауъра при код. За да може да го убие, да видите какво става. Ето както видяхте го оцелих даже. И да, той пич бота си седи на едно място и пауъра ми го уби. С Пени е първо място, хора. Първо място. Пени е доста силна. Искам да видя Star Power на Мортис. Не съм го играл никога. И хора, надявам се този клип да ви харесва. Ако е така, праснете по един лайк. Ако може да съберем 10-15 лайка на Brawl Stars. Защото виждам, че на нея събираме повече лайкове гледания. Не знам защо събираме, а вместо на Battle не събираме толкова. Но това си е лично ваше мнение. Ако съм аз, 100% чак да съм на Battleland. Какво му прави Star Power? 1100 кръв съм, хора. Значи Star Power му като убия някой и ми дава кръв. Това е супер якото. Да, този хил просто яко го спаси. Изхъбих си и аз пауъра. Но сега убихме го просто, защото Да, убихме го. Не! Хора, всъщност, какво стана тук, що? За малко да умрем. Добре, бото хем ме оцели и хем пак не стреля там. Добре, Star Power му е полезен, хора. Признавам, полезен му е Star Power. Мислех, че ще има някой, но това е Шелито. Мале хора, как съм толкова кръв? Добре, доджнах патроните. Отново ги доджнавам, не могат да ме оцелят просто. Мале хора, какъв късмет просто, как се отървах пак на малко кръв. Добре, Шелито тя е много голяма късметлия, който деве бото я точи, но ми трябва да се зареда пауъра и да стана първи, хора. Тук изпусна. Тук пак. Тук си умря и да видим, окей. Не, какво ръшкам отблизо, бе, хора? Какво ръшкам? Не. Мале хора, забравих, че има бомби. Мале хора, това беше трагично просто. Добре, ще направим последна игричка с... Може би с... С кой не съм играл? Ще играем с Dynamite. Играл съм с него, но той е много фън, така че подскачам постоянно и доджвам патроните. Примерно Франк да ме удари с ултимейта му и просто се подскачаме, не може да ме оцели. Но ме кефи. Ето както виждате, няма смисъл да заобикалям
Направо си го прескачам. Супер яка. Тук си имаме нита, която е слаба. Добре, плюс една сега. Добре, ще ми ги наточи. Супер, наточи ми ги. Благодаря. Хора, и трите ли ги мислех? Как така? Искам да си пусне ултимейта. Ако е възможно... Да, ще си го пусне. Мале, хора! Вижте отново какъв лъкер съм станал просто. Защо на баталите, в смисъл на шоудауна, не оставам толкова кръв, а винаги ме убиват. Хора, тук направо ги взривих. И подскачам надалеч от мечката, която не знам как не умря от бомбата. Добре, Dynamite срещу Dynamite, хора, сега ще му подскачам да видим. Здравей! Нещо май се пусна. Искам просто хора да му подскачам. Ето, както виждате, не може да ми оцели. Доста е трол този Star Power. Той пича ще се умре от бомбите. Подскачам си и просто ще го убием. Или пък още малко да си потролим. Искам да си прескоча ето това тук. Да мина от другата страна, ще мога ли? Защо не скача на там? Как му прескачам само бомбите, хора? Вижте колко е трол този. Power просто. Power, Star Power. Искам да видим доколко ще стигнем, в смисъл... Не! Хора! Както и да исках да видя по-езно да се приближим, да подскачам. Но не знаех, че толкова много по 3600 правам. Да, и както и да е, хора, просто това ще за този епизод. Надявам да ви харесал. Ако е така, ми подкрепете, както казах, с по един абонат, лайк и коментар. Аз бях Zotimbai Gamer и чао, хора!